Здравейте, рибарчета! Ето, че след якия уикенд в Гърция, където наковах една яка синегрида и трофеен зарган, ще посетя една моя стара любов, река Марица, като ще потърся в ранното лято маришките хищници. Надявам се да са активни. Обикновено юни месец не е толкова силен риболов по Марица с изкуствените примамки, но от юли месец нататък нещата се отпушват. Дано днеска да стане хубав риболов. Планирал съм днес да направя една вечерна проверка на 2 юли. Ако сулката е добра, да направя и един сутрешен заход, стига рибите да са активни. Надявам се да има пак готини моменти, яки риби, дано да успея да хвана някой трофей. Що пък да не е някой трофеен кефал, или пък сомче, щука, бяла риба. Надявам се всичко да мине успешно, да направя пак някое готино видео, като този път обаче ще се постарая да не ви показвам мястото, с цел да опазя и малкото риби, които са останали в реката. За мен е по-важно рибите да са в реката, да продължавам да ги ловя, отколкото да бъда някой комерс, да показвам тук са местата, идвайте ловете, това са примамките. За мен по-важното е рибите, както казах, да са си там, където съм ги хванал и съм ги пуснал. В днешно време по-ценно от това къде това дава ли, на какво това, до коя върба и кой камък да заметна, по-ценно от тая информация няма. Затова ще се опитам малко да скатая нещата, да не ви показвам целия ландшафт, може би части от тях. Може да се получи в момента краварката е долу в десния или в левия ъгъл. Някой от вас да познае мястото, но за мен по-важното е рибите да си бъдат в реката и да си останат там, където съм ги хванал и съм ги пуснал. Надявам се да нямате нищо против това. Всички знаем, че в днешно време рибните ресурси са на изчерпване и ако някъде се намери, че има риби в някой язовир или река, докато не се изловят, докато не се пречукат, не се спира просто. Именно за това аз ще направя всичко възможно тези риби, които ловя днес и утре, да скрия местата. Не се сърдете, просто приоритет са ми рибите. И така, след това кратко интро, време е за риба, време е за маришки риболов и маришки страсти. Нека да видим останала ли е някоя кьора риба в тая Марица или няма пукната такава. Дали не сте ги изпонаболи, сте ги изпоизхващали. Ще видим след малко. Предстои да разбера днеска утре има ли риби в тая река или няма. Красавец фанатик ларва тринча, юли месец. Ето, че силикона в него няма месец, който не може да лови по всяко време. Страхотен кафал. Охо! Сега ще го кепна. Ето го кефала, страхотен е просто. Може би 48-50 см. Тук е силикона в устата. Ето е.
Успях да хвана един страхотен кефал на силикон. Сега ще ви го покажа. Ето го и страхотния кефал, който лових преди малко. Вижте го какъв топус е. Страхотна борба. Завършила с успех за мен. Рибата може би е около 50 см. Уникална риба. Радвайте се на такива кефали, пускайте ги, за да може да се връщаме отново и отново на реката. 51,2 52 см. Абсолютен трофей. Време е да го пусна. Красавец. Ето го и втория кефал. Доста по-малък е спрямо първия. Отново на ларвата. Ето го на меде. Красавец. Жълт. Вижте го какъв е жълто. Страхотен. Смазал ларвата. Много добре. Може би около 40 см. 40 и малко. Ето го красавец. Страхотен. Страхотен. Борбен. След малко ще бъде померен и ще бъде пуснат. Ето го. Така. Тук съм на линията и 45 см. Интересното е, че има още и тук образования, когато са типични за размножителния сезон. Най-вероятно този е мъжки, обикновено мъжките риби имат тук пъпчици. Този има такива. 2 юли сме. Най-вероятно рибите в Марица още не са си хвърлили хайдера. Най-вероятно, щом има такива пъпчици тук. Не знам дали могат да се видят дори. Ето тук. Ето. Има пъпчици. Все едно още е в размножителен сезон. Готиния мъжкар влиза обратно в Марица.